Ако говорим за хаос, кое е смешно? Кое е смешно? Опровергай ме. Господин министър, така, не влизайте в диалог. Оттам нататък. Аз слушах господин. Внимателно, да, госпожо председател. Е, моля но... да... Спокойно. Спокойно. Всичко е наред. Без пот и без изтъпление. Не давайте така възможност умората да направи лошо край на дебата. Госпожо председател, възможно ли е да помолим народните представители да се придържат към девиза на един от техните основатели Владимир Ильич Ленин, който е казал «Пит надо меньше». Защото иначе се оказва, че си мислите, че сте в лозето на Никола Габровския, а не в българския парламент. И се дръжте подобаващо на мястото, къде се държите. Господин Ерменков, господин Ерменков, моля ви, господин Ерменков, правя ви бележка за нарушаване на реда в залата. Ето това имам предвид. Нерви, озъбени физиономии, плюнка. Това е. Господин министър, аз говоря спокойно на вас. За момент. Колеги, ако не се въведе ред в залата, ще прекъсна заседанието. Което означава в събота извънредно заседание за гласуването на вота. Моля ви малко търпение още. И, моля ви, господин министър. Понеже, да, обещавам, госпожо председател. Така. Колеги, моля да, ви. Да, точно така. Господин министър, моля, имате думата по бележките към вота. По бележките към вота. Продължавам, госпожо председател. Колеги, моля ви. Значи, чувате ли ми, че призовавам за същото? Моля ви. Спокойно. Сега, спокойно. Господин министър, колеги, заемете местата си. Господин министър, нека да овладеем емоциите. Колеги, на финала сме на дебатите. Моля ви за ред в залата. Моля, заемете си местата и не подвиквайте от място. Господин Ерменков. Да продължаме, господин председател. Направих му забележка няколко пъти. Как ли се държа? Мога ли да продължа, госпожо председател? Извинете, да, съм нарушил реда в залата. Господин министър.